Беше хубав и красив случай в ден. Всеки от нас беше доста обременен. Хило беше отново в сесия разгневен. А честна беше художник и леко променен. Аз съм изморен твърда ваша полет на хартия. Един път една курва ми беше направила магия. Тръгнахме да плащаме ДДС. Аз честна и Хила заедно въобще нямахме пари. Но отивахме да се извиним и да кажем на данъчните, че няма да платим. Ако може да ни отпуснат още малко срок, да имаме повече време да вкараме месечния влог. От входа вратата се отвори луксозно сама. Лъхна ни някаква панасоник миризма. Трябва да е било от климатиците по стената. Какви са тия докалки, дейва майка им собата. Всичко беше уредено, всичко беше год. Докато не се озовахме в асансьора с набрания пот. Натиснах клавиша на седмия етаж. Имах лошо предчувствие, но имах и кураж. Мина първия, мина втория, мина и третия етаж. Работната чистота е 900 МГц в гараж. Помня как крадах злато миналото лято. Положението в асансьорите ми е доста познато. Изведнъж между трети и четвърти се чух прият. Май заседнахме, знаех си аз. Ей, гъба, какво стена е, путко? Май заседнахме в асансьора. Какво ще правим сега, педераси? Момчета, положението се осложни. Еба си, паника, следваше минута мълчание. Май си прокълнати да умрем изгнание. Защо, господи, ще умирам в асансьор? Защото момчета, вие сте супер позор. И така, въздухът започна да намалява. Куркапан, той асансьор, взе да ни скорява. В този миг ми се изостри сетива. Като четвъртък пазара, ей, кей на папата, братата. Майко мила, вече няма никаква надежда. Както каза Бог и всичко, до чекията се сведе. Но сега не ни беше никак до чеки. Трябва да се измъкне по някакъв начин. От тук ние невредими. Помоля се на Снежанка да ни помогна. Зимата беше далеч, а и тя не излезе по плавне. Защо изобщо задохна данъчите да се извиня? На смъртта си сложи аз. Нямам намерение да пъртя за нарицание. Извадих сирен и го намазах на асансьора. Тусто, така, хе, щях да умра поне спокойно. Направих мизерията на данъчния асансьор. Недостоен за мен и моите приятели на слука. Изведнъж нещо между копчетата някак се избука. Мишката е стат, излезе като тарамбука. И то от пишка. Виж ти, моето сиренце привлече тази малка мишка. Стати, полети се, помогни ли да излезем. След това цяла песен за тебе ще избеем. Ще получиш бонус и парче. Тирия от руснака от кършака. С мишката сключихме офертната сделка добра. Стати обриза мрамора със своята уста. Мишката каза: следвайте ме, момчета, ако искате да се измъкнете от тази дупка. Проклета, не знае, но как минахме през дупка сантиметър. Еле, не бъл. Асансьорната шахта беше като витрина с плотина. Въжетата бяха отцапани с мишите лайна. Евстати се беше забавлявал много преди това. Спуснахме се рязко, като едно втин сух от бързината в миг. Видях и мечо пух, падането ми беше от най-добрите. С други думи казано, щупихме си главите. Евстати ни изведе през някаква малка вратичка. На нея имаше надпис курна и влиза в суха пичка. След дългото премеждие все още имах пенис. Искат с мишката Евстати да играе тенис. Но тя е заета, данъчна мишка. Обича и той да топва своята чушка. И все пак благодарим ти, Евстати, за всичко. Време е да покажем на данъчния чишко как ще се изсерем пред данъчната инспекция. Ако искат на майната да направят дисекция, пълни със семки от дина и шлюпки от доматко. Айде, момчета, да ви е сладко. Копие, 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 копие. Please.